О, йоу. Какво правим? Не дайте да питате защо е толкова разхвърлено. Аз не съм виновен. Аз тук съм на игра. Игра с едни мои приятели. Бъвикам се с никой не игра. Ама то е друг въпрос. Аз много искам с някой да играя, ама няма как, трябва да сме от едно село. На един интернет. Мисля да. Добре, айде да ходим да гледаме нещо. Искате. Чакайте. О, след 30 минути излиза на новото видео на Анди Студио. Направо да ходим да го чакаме, ако искате. Страдаш от хемороиди и болката и неудобствата не трябва да бъдат повече част от твоето ежедневие. Не се примирявай с дискомфорта. Вагиналната сухота не трябва да променя вашето ежедневие. Не можете да излезеш тоалетната с часове, а понякога даже и с дни. Страдаш от хемороиди и болката и неудобствата не трябва да бъдат повече. Пръста ми. Маре, влезе. Вълко мога да влезне, вече като не влиза. Мале. Ево. Това отвратително как се спомнят. Без ти да искаш. Дали аз закъснях или времето бързаше. Пръста ми. Дами и господа, имам една огромна новина. Току-що ме верифайнаха в Инстаграм. И по случай това ще последвам 50 човека там, които следват мен. Така че ако искате някой верифайнат да ви следва... Не, еби си майката. Пазикам се, Гого. Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моята закуска. Оканка. Кой ще духа супа в тази група? Кой ще бъде шампион с купа? С момчета, хватни за милиони. На света ще стават. Кой ще духа супа в тази група? Кой ще бъде шампион с купа? Това Няма да пия вода, да ям и... В началото на 20 век по света съществуват над 70 монархии. От Русия до Китай, от Франция до Персия. Само в Европа повече от 20. Но след две световни войни, революции и паднали династии, днес броят им е много по-малък. Но какво се случи с останалите крале, императори и царе? Къде изчезнаха наследниците на империята? Сега ще успеем да дойдем в Гатаре. Ние сме в Италия в момента, за да празнуваме. Не дейте да питате, що гледам Крис и Микела. Просто ми харесва. 11 От няколко години ги гледам, брат, много ми харесва. ден. Така ми речем. Добре. Говорим за гадане, но толкова много
Така че е време да отидем да се забавляваме, да ходим на атракциите. Картичка! Имаме картичка с мажоретки. Което е, разбира се, с мажоретки. Любимото нещо на Микаелчето. Мажоретки! Честит рожден ден, Микаел. Да, и тя се отворя. 11, Микаел. Аз мажоретка! Ще се надявам да разчетеш красивия почерк на баща си. Добре, няма как. Честит рожден ден, Мики. Крис, мама и тати. Да. Нали, Крис? О, и изкуствена мажоретка като тези. Ти си вече мажоретка. Днес е един много специален ден за цялото ни семейство. Не знаем как на 11 години Микелче много бързо порасна малко. Се превърна в една много красива, невероятна и много спореща. И сега е време за какво, Мики? Подаръци! Хайде! Подаръците първо са за Микелка, а в синьо са за Крис, защото нашата традиция продължава. На всеки рожден ден има подаръци и за Двамата. Само докато отварят подаръци, да ви покажа изгледа ни, защото е много красив. Why are you still using... Ние сме тези, които не вървят по утъпканите пътеки. Тези, които проправяме свой собствен път. Тези, които ще оставим своя... Нови APG-ки има ли, бе? Нови рънърски, браво, Манди Студио. Аре, бе, кога ще виждам? Печатък и ще създадем нова следа. Първата крачка може да е несигурна, но тя е най-важната. Тя ти дава нужния старт и те доближава по пътя към върха. Един миг, една възможност. Преодолей страховете, победи съмненията, превърни се в легенда. Само докато отварят подаръци, да ви покажа изгледа ни, защото е много красив. А това е нашата тераса. Ние сме в Италия и ще бъдем на Гардаленд. Това беше желанието на Микаела, къде да си празнува 11-тия рожден ден. Отиваме заедно с нашите приятели. Ще ги видите и тях след малко. На Гардаленд, където ще се забавляваме цял ден. Хайде, да ходим към Гардаленд! Да! Гардаленд, очаквай, ни идваме! Поръчайте от шарените интервюци с кауза от сайта ни lifewithdowsyndrome.com. 100% от средствата са за целите и проектите на Фондация Живот със синдром на Даун. Произведени са в България изцяло по наш дизайн и идея. Здравейте, приятели! Ние сме в Гардаленд! Ние сме в Гардаленд за рождения ден на кой? Микаела! Микаела днес става на цели 11 години. 11! И къде ще празнуваме, Вики? Гардаленд! И нейното желание беше да празнуваме тук, така че ще се насладим на там цялото време, нали така? Да, сигурен съм, че ще бъде много яко, така че да ходим да се забавляваме. На обяд ще има специално празненство за Микаела с торта. Да тръгваме! И сега да влизаме в Гардаленд. Щастливо ли си? Много! Нямахме търпение да дойдем в Гардаленд. Вече може би близо една година Микаела ни говори за
за Гардаленд. Така че най-после момента настъпи. И е най-хубаво да видиш как мечтите на децата се сбъдват. Микаела е супер щастлива и ще го помни цял живот. Моето мечта се сбъдна. Така ли, Мики? Да. Розовото дърво? Къде? Чакай, Мики, чакай, Мики! Микаела! С фарминг симулатор, например, 20. Мики, каква е тази голяма карта? Карта за... Гардаленд. Гардаленд. 25, например. Да, първо ще отидем ето тук. Добре. Днес е понеделник, но вижте колко народ чака. Welcome to Gardaland! Welcome to Gardaland! Аз не искам да ходим на Gardaland. Gardaland просто. Мали. Гардаленд! Цялата тайфа отиваме към дървото. Вики, чакай! We'll be making history. Are you with me? Won't you stay? We have come so Още не можете да far. ви видите ръцете, ама... Креси, как е дръвчето? Ами супер, ама някой ще им каже да го спира, ама цяпа. Защо гледаш сина ми? Не го лъжа. Отвори си устата. Мики, къде ще се качим, тате? Самолетчето. На самолетчето ли, Мики? Гардаленд! И кой става на 11? Аз съм по-високо. По-високо. Брат ми знам какво да играе. Трябва да си взе игрите, че не ги помня. Еми, той са. 3 игри. Повече. Нямам. Моите сте игри, братре. Аз Roblox не мога да си изтегра. Мисля, че до тук ще приключваме това видео. Довиждане и до нови срещи.